Сега гледаме Атанас как се къпи в Марицата. Скоро ще има и финална версия в VBOX. Може има и YouTube, няма да се притеснявате. Това е Наско. Той е професионален пловец. Где има удря на Цецо и телефона? Гошо. Накай към банката вървам. Гошо. Кота тези песни не съм спомня. Наско пикай. Само ми е чудно къкът няма пинсета в него, ама. Гоше пред него. Да се покажи тарзански скок. Иди малко по-навътре. Стига на тука тинта. Това не е интересно, Анака. Ти е тук скаташ, тук излизаш. Насе направи предно салто. Арио, стига, бе. Това някой тук няма, бе. Гошо как го гакна на бързи ден на три го бъдне. Няма го стопа. Е тук много с голеко, а табута си вътре. Оне път накта беше клекнал и се държеше. Това е Антончо, заварчика на селото. И гумаджия. Цецо няма да го снимаме, той е притежателя на телефона. Нас купува като ерген. Стига, бе. Насе, давай скокова. Давай скоки да спирам клипа. От ще ме е трудно да му направя субтитри в VBOX-а. Трябва инженера да му забие, знаеш какво ще се не полетеш в лени. Направи дъска. Ами тя ще по-нема за малко, по-нема. С телефона. Папа, шуката с VBOX-а, ла. Това е пидара само чува. Няма, ба. Това беше цялата